Сега снимаме клип на Clash of Clans. Това. Знам, че днес снимам. Знам, че днес снимах и реших отново да снимам и го правя. Да видим дали някой ме атакувал или съм спечелил битка или такова нещо. Какво? Не изключва. Ви хареса, абонирайте се за канала ми, дайте лайк, коментирайте нещо, което ми се познава.